Здравейте, приятели от Царевец, Велико Търново. На гости сме на Велико Търново с колегите от МЕЧ и искам да ви кажа една новина. Преди 4 години, когато разкрих Слави Трифонов, направих една пресконференция, на която казах, че мафията пробива в ИТН и ви разказах как точно се случи това. Тогава Слави Трифонов ми заведе дело за 100 000 лева и вчера ВКС окончателно прекрати това производство, спечелено от мен на 2 инстанции и недопуснато за разглеждане на ВКС, т.е. успяхме да спечелим, истината си проби път. 4 години по-късно мафията проби в ИТН. И ИТН отива на кофата за буклук на 19 април завинаги. През тези 4 години не съм ви излъгал за абсолютно нищо. Истината е силата, която МЕЧ притежава и това ни прави абсолютно различни от всички останали. Сега ви казвам нещо друго. Мафията, която тогава пробива в ИТН и която имаше министри, имаше собствени депутати, имаше брокери, искаше милиарди, сега има нов обект политически и това е партия Сияние. Мафията иска чрез Сияние да се върне в парламента, но няма да стане, защото този измамник е разкрит, гербаджийски, всичките му лостове вече за контрол, фалшиви социологии, фалшива подкрепа, той няма да има 1% на изборите. Не вярвайте на такива ментета като Сияние. На мен се отдава възможността да ви казвам истината и смелостта. Благодаря ви за подкрепата. Днес и утре сме в Велико Търново, после сме в Варна, Добрич, Русе и на изборите социологите ще бъдат закрити.